Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, като в този епизод ще се спра на една чисто техническа тема, която повдига Радослав Киров, който пита как се отразяват мокрите условия на пистата върху двигателите с вътрешно горене. Всички знаем много добре, че двигателят с вътрешно горене поема голямо количество въздух за работата си, как инженерите се справят с по-голямото количество вода при работата на двигателите с вътрешно горене, не постъпва ли тя в мотора по време на работа на модерните боливи от Формула 1. Значи, първото нещо, което трябва да отбележим в тази посока е, че автомобилите вече са с турбокомпресори, така че достъпа на въздух в цилиндрите не е онзи, който имаше при атмосферните мотори, които бяха налични във Формула 1 до преди няколко години. При тях наличието на вода, на по-висока влажност, примерно разликата в надморската височина се отразяваше много повече, отколкото това се случва в момента, когато има турбокомпресори. Дали има влияние на водата? Да, разбира се, влагата оказва някакво влияние върху сместа, но пак казвам, то е много по-малко, отколкото това, което имахме в миналото. В миналото, примерно на писти като трасето в Мексико Сити или в Бразилия имаше значение, много по-голямо значение върху промяната на мощността, надморската височина, както и количеството вода във въздуха, което наблюдахме, например, в Малайзия, върху работата на мотора. Сега, при положение, че скоростта е толкова висока, че разпрашаването е изключително голямо, че температурите на работа на целите задвижващи системи също са изключително големи, няма как прякото наличие на вода във въздуха директно и в по-старите мотори да оказва съвършено важно значение върху работата на мотора. В далечното минало, 80-те години, Ферари и Рено в турбомоторите си впръскваха и вода, за да намалят температурите работните, така процесите да станат по-големи. Сега това е забранено. Така че от тази гледна точка, да, има влияние, но то е изключително, изключително малко. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.